сега вашите наистина силни аплодисменти за най-красивата двойка тази вечер и Негово величие любовта, семейство Дедеви! Мило семейство, първите си стъпки като семейство направихте по бялото платно, осеяно със свежи цветя и със здравец. За да бъде свежа любовта ви, за да бъдете живи и здрави и да се радвате на всяка една минута преживяна заедно. Посрещат ви най-милите хора, най-любящите хора, вашите родители. Вземете по залък български хляб от ръката на вашата майка и знайте, че хлябът е не само храна, а символ на труд и гостоприемство, пожелание за мир и сдобър във вашето семейство. И нека както е пълен този хляб, така да бъде пълен животът ви с щастие и радост. От тук нататък, по пътя на любовта, казват вашите родители, вървете ръка за ръка, влюбени и никога разлюбени. Уверени в себе си, така както преминахте по бялото платно двамата заедно. Любовта и щастието изкри от вашите лица, затова за вашия красив празник сме ви приготвили и по чаша шампанско вино, което ще изпиете до дъно, така както ще изпивате най-хубавите мигове в живота. Изпийте виното до дъно и си пожелайте всяка една минута щастие да изпивате заедно. На здраве! И нека кажем горчиво на младото семейство, нека свекра вземе чашите, горчиво на младото семейство, нека първата ви неофициална целувка бъде тук. Още. Нали знаеш, малеле, седиш ли цвете в градина, имаш ли мола хубава, ще дойдат сватове, сватове с тежки дарове, цветето да ти берат, момата да ти вземат. Скъпи развълнувани родители на булката, може би сте и мъничко тъжни и това е съвсем обяснимо, защото вашата дъщеря от днес поема по своят път, пътя на любовта. Не се притеснявайте, защото младоженецът дава 100% гаранция, че ще превърне в щастлива съпруга. И така, мило младо семейство, всички сватбари седнали отдавна вече по масите изпиха по едно питие, може би вече и по две, и затова им горчи. Затова, преди да седнете на вашата сватбена трапеза, ви пожелаваме горчиво и само така да си послаждате горчивите мигове в живота. Тази вечер е така с пожелание за много любов и много щастие. Заповядайте на вашата сватбена трапеза, която е специално приготвена за вас.